Здравейте, уважаеми зрители! Започва отблизо предаването, което следи отблизо добрите новини и хората с истории за пример. Ако ви се струва необичаен часът, в който се срещаме, грешката не е във вашия телевизор. Минахме към лятно часово време тази нощ и много хора смятат смяната за грешка, която води до объркване на биологичния ритъм и дори сериозни здравословни проблеми. Сигурно си спомняте, през 2018 година Европейската комисия проведе онлайн допитване, в което се включиха близо 5 милиона души и по-голямата част от тях поискаха смяната на времето да бъде прекратена. Да, обаче и до днес няма консенсус кое часово време да бъде въведено, лятното или зимното, и си я караме така. Няма нищо. Важното е, че сме заедно и се надявам да ви е приятно с темите и гостите днес. Вижте ги накратко. Днес в отблизо ще видите старите прожекционни апарати за киноленти в рубриката Изчезващия 20 век. Как да спим по-добре и какви са тайните на доброто здраве, скрити в съня? На гости в студиото доктор Петър Чипев, специалист по медицина на съня. Смисълът на безкрайността и вечния кръговрат в живота. На пряката ни линия среща с балетистите от танцовия спектакъл 8. Световния ден на театъра ще отбележим с разговор за тази така дръзка, трудна, но и безкрайно възвишена професия. Отблизо актьорът Димитър Живков. Модерен прочит на патриотизма. Как една многодетна българка реши да реставрира стари паметници със собствени средства. Наскоро в един от сайтовете за покупко-продажба на разнородни предмети ни попадна обява: продава много стар японски прожекционен апарат с основа, изработена изцяло от чугун. На фона на електрониките днес е трудно да си представим как изглежда това чудо на техниката за времето си, разбира се. Затова решихме да ви представим старите киноапарати в рубриката Изчезващия 20 век. Така, сега в студиото ще видите един прожекционен апарат, който може и да не сте виждали. Него ни го заеха две млади момчета, Филип Христов и Георги Антов. Те, разбира се, са завладени от миналото и високата стойност на старите вещи, също като нас. За тези момчета ще ви разкажем съвсем повече. Сега обаче е ред на рубриката Изчезващия 20 век. В началото, като всяко ново нещо, прожектирането на филми се е приемало много плахо, но... Много бързо хората свикват с идеята и днес дори не можем да си представим живота без кино. За първите киноапарати ще си говорим днес с Васил Макаринов, главен уредник в Политехническия музей в София. Здравей, Васко! Здравей, Мира! Разкажи ни какъв е този апарат в студиото специално. Този модел е много характерен, разбира се, за годините след средата на 20 век, когато вече са цветни продукционните апарати. Впрочем, и в България са произвеждани такива от прословутия завод Балкан, който не произвежда само единствено велосипеди, а и много други неща, след които и много кинопродукционни апарати, които са били оборудвани в българските кина. Този конкретно е съветско производство, но имало много и български на пазара по това време. Вижте, не знаех това. Лентата, с която е прожектирала филмите, ми се струва не такава, която сме виждали в съвремието. Каква е тази лента? Точно така. Историята на кинолентите е доста дълга и сложна, но на практика първоначално, ако се върнем още по-назад в годините, края на 19 век, първите ленти на практика са ролки светочувствителна хартия. Обаче, за да бъдат по-прозирни, така че лъчът светлина да преминава през тази ролка, те са били омаслявани, така че става доста по-прозрачни и да може да бъде проектирано тяхното съдържание. Mm-hmm. Вече малко по-нататък настъпват целулоидните ленти, много сходни с тези тук, като, разбира се, те били обаче опасни, тъй като много лесно се подпалва целулоида като материал. Да, аз съм чувала за много изгорели кина. Даже наскоро гледах един италиански филм, в който изгаря всичко благодарение на това, че се е запалила кинолентата. Кой се води бащата на прожекционния апарат? В крайна сметка цялото това нещо е една доста дълга история, която минава през различни етапи на развитие. Първоначално, това, което
е важно да спомене, че се е стигнало до разбирането, че човешкото око запазва образа от порядъка на 1/10 от секундата, поради което, като се насложат няколко кадъра, вече може да се направи движение. Всъщност, хората, които се занимават с това, са страшно много, да речем, примерно. Мейбридж, който на практика прави един зоопраксиноскоп, който успява да наблюдава движение на кон, един кон, който тича. След това, разбира се, има много други личности, като братите Люмиер, след това Пате Фрер и т.н., които доразвиват и дообогатяват начините за за излъчване на кино. Виж как по инстинкт казах бащата. Защо не ми хрумна да кажа майката? Защото е възможно и жена да е измислила прожекционния апарат, но не. Много актриси в киното още от тогава. Да, и то какви. Също като теб, специален гост днес беше, за да ни разкаже за тази чудна машина. Благодаря ти, ще те очакваме отново в това студио, Васко. Аз също благодаря. Нарушение на съня, безсъние, недоспиване, все термини, които започнахме да използваме по-често след навлизането на пандемията от COVID. Тревожността в съня идва като последствие от стреса в работата, знаете това, стреса от страха за здравето ни, стреса от войната в Украина сега. А тази нощ преместихме и часовниците на лятното часово време. Какво се случва с биологичния ни часовник? Как да не нарушаваме съня си? И доколко е възможно да осигурим пълноценна почивка на тялото си на фона на всичко изброено? Ще разговаряме с доктор Петър Чипев, пулмолог и специалист по медицина на съня, сомнология. Да, това е специалност медицина на съня, на латински. А инсомния? Инсомния е безсъние, но по-често така наричаме болестта, свързана с безсъние. Иначе безсъние е симптома по-често. Значи, безсънието е определено за болест? Би могло да е болест, би могло да е симптом на друго заболяване. В първия случай говорим за първична инсомния, във втория за вторична, и това са важни за нас като лекари неща, защото определят лечението. Когато е като симптом, безсънието се лекува по един начин според заболяването, когато е болест по друг начин. Хапче трябва ли, когато е симптом, а не болест? Би могло да, ако имате предвид сънотворно хапче. Да. Да. Въобще хапче за безсъние има ли такава панацея? Панацея няма. Има лекарства, които са в тесния смисъл самотворни, т.е. когато ги вземем, заспиваме, независимо какво е здравословното ни състояние и причината за безсънието. Те са най-често лекарства, които се изписват на зелена рецепта. И имат своите показания. Те биха могли да се използват за кратко време при една, както и казваме, краткосрочна инсомния. Биха могли да се използват и по-дългосрочно, ако причината за безсънието са вид неврологични проблеми, деменции, нали, в старческа възраст, които на практика не могат да се излекуват напълно. Иначе има лекарства, да кажем, антидепресанти, които, намалявайки тревожността, подпомагат съня. Знаете за мелатонина, той също има в някои случаи показания. Има някои лекарства антихистамини, т.е. противоалергични, които действат на рецептори в мозъка, провокират сънливост и помагат за заспиване. Така че не е само сънотворното лекарство. Не е само. Знам, защото сме си говорили друг път с вас и много ми е важно нашите зрители сега да чуят друго, освен хапче, как могат да се помогнат. Да, всъщност ние сме с вас говорили, че медикаментозното лечение не е основното, освен в случаите, в които споменахме, че може би трябва да се ползва, но по-често се препоръчва, поне в страните, в които това е заложено като практика, така наречената когнитивно-поведенческа терапия или работа с психолог. Не само когнитивно-поведенческа терапия, всъщност и психотерапия, въобще работа с психолог би могла да доведе до по-трайно подобрение на безсънието. Вие ми казахте, че и навикът е от изключително значение, той действа направо като хапче. Да, това е в основата на това тълкуване за безсънието по когнитивно-поведенческите модели. Тоест, приемаме, че човек се научава да не спи, така както приемаме, че съня е вид поведение. Има разни техники, те са по-скоро действително свързани с навиците.
които подпомагат това да направим, ако щете да го наречем на подсъзнателно ниво, асоциация между леглото, изпалнията и съня и това да благоприятства за спиването. Това е, впрочем, и по-трайното решение на проблемите в повечето случаи. Естествено, както казах, има и случаи, в които действително трябва лекарство, но те са, интересна истината, по-малкия брой такива случаи. Въпросът е на навика да се ляга в точно определено време. Дори веднъж вие ми казахте, ако си имаме навик да четем книга, например, преди заспиване и мозъка възприема, че е дошло време за сън. Навиците се оказва в проучвания са всъщност определящи за това кога си лягаме и колко бързо ще заспим и колко рано ще станем въобще за този циркаден ритъм, както му казваме. Като има такива проучвания, да речем, в по-примитивни племена, където, да кажем, няма изкуствена светлина, която ние използваме ежедневно. Нали? При тях, въпреки че те разчитат изцяло на слънчевата светлина, когато е светло, когато не е тъмно, те въпреки това си лягат често потъмно и след, да кажем, 12 часа и често стават преди сънване. Така че не е определяща светлината и то до голям степен електронните устройства, които използваме, по-скоро навиците и навиците в тези примитивни племена са свързани с къщна работа, с отглеждане на деца и всичко това още от праисторически времена определяло съня на хората. Добре, вие казвахте навиците, а има ли дължина на съня, която да се приема, че е равносилна за всички? Колко е нормално човек да спи? Да, това може би най-често задавания въпрос от хората. Може би честният отговор е, че няма точно количество сън, което човек трябва да се стреми да постигне. Има възрастови различия, има полови различия, има, което е, може би, най-важното, индивидуални различия. Тоест, всеки има нужда от различно количество. Разбира се, за стандартно от след пубертета до възраст около 65 години приемаме, че 7-8 часа са за повечето хора нормални, но пак е, може би, дори опасно да даваме такива препоръки в ефир, защото някои хора разбират това твърде директно и смятат, че ако не го получат, значи нещо се случва с организма и не винаги е вярно. А защо вие твърдите, че човек няма нужда от следобеден сън? Не го твърдя аз, естествено. Това са научни данни. Физиологично би следвало да е така. Ние сме дневни животни, в смисъл, че спим нощно време, през деня сме активни и мелатонина, който регулира въпросния циркаден ритъм или биологичния часовник, има една естествена секреция в рамките на 24 часа, която достига своите пикове вечер преди полунощ и съответно сутрин спадат концентрациите му. Така че спейки през деня ние в известна степен объркваме тази циркадност. В повече случаи, когато имаме непреодолима нужда от това да спим през деня, защото някои хора го правят действително по навик или от преумора. Но ако въпреки, че сме отпочинали и ни се налага да спим, може би трябва да търсим някакви проблеми, свързани с съня. Кога да знаем, че имаме наистина проблем, свързан с съня, и кога да не се притесняваме, че ставаме няколко пъти нощем за едно или друго нещо? Трудно е да се ориентира човек така сам за себе си, може би, в повечето случаи. Действително, нощното ставане, както това да спим през деня, не е нещо нормално. Някои хора го приемат за нормално, но не е така. Ако е свързано с ходене по малка нужда, трябва да търсим проблем, може би. Ако е свързано с някакво поведение, което правим в съня си, трябва да търсим проблем. Ако е свързано с проблеми, които хора около нас забелязват докато спиме, да кажем, с къркане, с спиране на дишането, с кърцане за зъби, може би с моторни активности по време на сън, трябва да търсим проблем. Най-често обаче това, което човек усеща и в един момент го завежда при лекаря, това е сънливостта през деня, защото нощно време хората си така заспиват, вероятно пак или не, но се адаптират към това. Когато почне да им пречи на ежедневието, тогава вече започват да се притесняват. Това вече наистина е проблем. Вие, като лекар, какво смятате? Сменихме сега времето с лятното часово време. Как влияе това на организма? Проблем ли е наистина според вас? Пак така, според научните данни е проблем. Той, действително, хората в нашето ежедневие, заради работата, често работа на смени или за пътувания, знаете, с които са свързани с промяна в часовото време. Не го
мислят като голям проблем, но всъщност физиологично е проблем. Не за младите, здрави хора, които са адаптирани към тези резки смени в часовника по една или друга причина, а за възрастните хора, за болните хора, за хората с проблеми с съня. За тях е проблем, действително, и се смята, има и такива данни, че може това да провокира остри сърдечно-съдови инциденти, хипертонични кризи и какво ли още не. А най-вече проблеми с сърдечно-съдовата система. Това винаги е насложено на някакъв, както му казваме, хроничен фон. Тоест, човек вече има някакви проблеми. Тази смяна е вредна именно за тази група в нашето общество. COVID и съня. Вече имаме достатъчно време, мина, можете да направите своите заключения. Има хора, които казват, че месец след преболедуване не могат да спят добре. Има хора, които казват, че месеци не могат да спят. Пак не е сфера, която е добре проучена, както въпреки многото вече данни за COVID, и това остава още неизвестно защо, но свързано е вероятно и с възпаление на мозъка, свързано е най-вече и с промени в навиците, които говорихме. Това е във връзка и с карантината, и с симптомите на заболеността. Да, и с тревожността във връзка с това как ще се развие заболяването или какво следва след него. Това са много факторите, които предизвикват това безсъние. Недооценен елемент от така наречен пост-ковид синдром е безсънието. Недооценен, наистина. Да. А той е много, много важен. Мъжете или жените страдат повече от безсъние? Не мога да цитирам някаква актуална статистика по въпроса. Моя практичен опит е, че няма точно такива деления. И жените, и мъжете. Може би по-важно е да кажем, че почти няма човек на Земята, който веднъж в живота си да не премине през период на безсъние. По една или друга причина, в повече случаи това е краткотрайно. Така че мъже, жени не е определящо. По-скоро това е нещо, с което се сблъскват хората. Или така мислиш, или иначе а мислищи и немислищи. Това е определящо. Може би по-скоро, да, мислищи и немислищи би могло да намери разлика. Благодаря, че помислихме заедно по тази тема в този утринен час. Беше ми приятно да бъдем отново заедно, докторе. Днес е Международният ден на театъра и ще обърнем специално внимание на това, разбира се. Но сега обръщаме поглед към танцовото изкуство. В новия спектакъл на хореографа Александра Драгова ясно личи съвременния почерк на младите танцьори. Представлението носи името 8. Как 8 се описва в думи и движения, ще разберем сега от Косара Николаева, която е заедно с танцьорите и хореографа на танцовата постановка. Здравейте, Косара! Здравей, Мира! Здравейте, уважаеми зрители! Наистина изключително много символика се крие в този спектакъл. Аз обаче предлагам да видим част от танцовите штрихи в него и да поговорим после с хореографа и част от останалите изпълнители. Александра, заповядай. Първото нещо, което ми прави впечатление, е, че ако съберем годините на всички танцьори, които участват в спектакъла, може би няма да достигнем всичките ефирни предавания на предаването отблизо. Вие сте изключително млади. Благодарим, да. Общо взето почти всички са под 18 и са студенти и ученици, но са и професионални танцьори. Самата ти си на 22 години, а това е вторият ти авторски спектакъл. Да, точно така, след първият, който представихме през 2020 година, който беше поканен в Кремъл и в централата на ЮНЕСКО в Париж, събрах смелост да представя ново мое произведение с част от хората, които бяха до мен плътно по време на Втора кожа, Денислав и Калина. И вече след това с кастинг избрахме другите танцьори.
Втора кожа е първият твой спектакъл. Този се казва 8, обаче е разделен в 12 части. Защо и каква публика крият числата? Тези 12 части представят непрекъсната игра на времето и илюзиите, които времето създава, тъй като ума ни, той създава тези граници. Така че общо взето представя това освобождаване. И... Ти като си толкова малка, как достигаш до такива проникновени мисли? Много книжки. Доста четене, доста съм пътувала в чужбина, доста съм се обогатявала и така би казала целия ми житейски опит до момента. Да. Конкретно този спектакъл се базира до голяма степен на индийската митология или греша? Не, напротив, то показва, че ние нямаме разграничения между вид, раса, въобще дали сме животни, хора. Всичко представлява една обща енергия, една обща маса, която се разпръсква на отделни частици, атомите. Много ми е трудно, вероятно и на един танцор да разкаже какво точно се случва в един спектакъл, но ако можеш да го обрисуваш и изобщо как танца се рисува с думи. Много е сложно, но движението някакси то само говори. Не знам, то е една друга емоция. Лично. Понеже при нас дойде и Димитър, бързам да го представя. Ти си част от спектакъла, занимаваш се с модерен танц, брейк танци. Точно така. Обичам да експериментирам. Даже ако трябва да съм честен, не харесвам етикети. Ами нека това, което правим, само да говори за себе си. Какво разказва този спектакъл? Поне ти ни кажи с думи прости, за да могат и хората, които не са толкова на ти с танцовото изкуство, да разберат вашите движения. Ами като цяло тренираме от доста време. Всички се занимаваме професионално и се стараем да се развиваме чисто движенчески и емоционално всеки изминал ден. Много е важно да успяваме да се свързваме един с друг и да доставяме на моменти липсващата емоция, ако усетиме помежду си, че някой е на една вълна, а друг е на друга вълна, се опитваме някакси да ги слеем, да ги смесим, точно като инфинити знака или осмицата. Като цяло е много техника, наистина. Първо трябва много да работим в залата, понякога не ти си иска да го правиш, понякога си гладен, изморен, болен, знаем в какви времена живеем в момента. Но вместо да избива на някъде цялата тази емоционалност и енергия, ние се стараем да я канализираме в нещо смислено, което след това само да говори чрез това, което правим, да не е нужно толкова да обясняваме с думи. Аз ли се изумявам, че сте толкова млади или танцът и модерният танц изобщо позволява и много млади хора да стъпят на сцената? Ами, ние събрахме млад екип, амбициозен, който да развива изкуството в България, защото на последък танцовото изкуство наистина остава в сянка и някакси масовия зрител все по-малко обръща внимание и наистина съм изключително благодарна, че съм събрала до себе си толкова невероятен екип, които сме с една обща цел и искаме да творим, да се развиваме в България и да докажем, че независимо от това къде сме израснали, можем да дърпаме напред изкуството. Понеже обикновено фразата е това го правите на собствени мускули, вие го правите на собствени пируети. Какво коства създаването на един спектакъл? Ами най-вече най-сложно може би ни беше финансовата страна, тъй като се налага да го финансираме изцяло със собствени средства, тъй като миналата година, когато ни предстоеше това пътуване до Русия, не успяхме да открием подкрепата в държавните институции, се наложи така да се обърнем към добрите хора, които подкрепят изкуството, които дариха в кампания. Съответно, ние сега използваме част от тези средства, останали от тази кампания и съответно изцяло на наш гръб останалите средства, тъй като ние ще го представим в едно по-нестандартно пространство, което до момента не е представен никакъв спектакъл, нито театрален, нито танцов. И така да кажем точно за деня на театъра, извинявам се, ще си създадем наш малък театър. Вашия спектакъл е до вечера. Понеже каза, че мястото е нестандартно, има ли възможност за повече публика и ще го играете ли и след това? Разбира се, всеки е добре дошъл, който иска да подкрепя изкуството. Само ще се радваме, ако дойдат още хора. Надявам се, че ще имаме възможността да го изпълняваме и след тези две премиери. Това не са костюмите, с които до вечера ще се явите на сцената. Защо ги криете в тайна? Ами, като цяло пак ще се повторя, че работим доста, доста. Наистина репетираме, не може да си позволим да ги изцапаме, да ги закачим, така нататък. Както Алекс каза, това наистина е създадено с
много средства и с много усилия и се стараем да уважаваме и костюмите си, и работния процес, тъй че се опитваме да се запазиме чисти, спретнати до самия час. И да запазим мистиката на спектакъла. Признавам си, че не очаквах да ми отговориш това. Даже настръхнах от думите ти. Затова ви пожелавам наистина да успеете да съберете повече средства. Един ден е възможност за вас и танцов театър, на който да поставяте спектаклите. Преди малко, понеже спомена, че вие сте имали възможност с този спектакъл да отидете и в чужбина. Избирате музика авторска за него, нали? Работим с украински изпълнители, които бяха и творците на предишния спектакъл. С тях вече работим втора година. Благодарна съм, че те ни подкрепят, въпреки всичко, така че да. Каква е музиката? Етно звучи? Да, ambient и етно е основната стилистика. Основната тематика, която засягат, е водата. Водата в всякакви форми, като символ. Разкажи ни това, което виждаме в момента на този танц, какво символизира? Този конкретно танц представя мъжкото и женско начало, едното единството, общата сила, която създават мъжа и жената, сътворението, началото. Понеже избирате украинска музика, ще отправите ли някакво послание в този тежък момент? Със сигурност ние подкрепяме, тъй като имаме и танцори с руски корени, имаме и с украински. Наистина единството за нас е най-важно и мирът, така че надявам се с това също да допринесем, че няма значение наистина от коя държава сме, какъв етнос, каква религия сме. Наистина ние всички сме едно цяло. Има ли още места във вашата трупа или вече е запълнена? Ами, надявам се, че ще имаме нови попълнения. Ще очакваме млади амбициозни хора, които ще са готови да танцуват и наистина постоянство и желание най-важното за нас. Много, много благодаря, много сте мили, понеже каза, че и танца е предизвикателство. Как се прави пирует? Как дали ще успея? Четвърта позиция. Аз обаче ще съм с този крак назад. Добре. Натискате хубаво с дясно рамо назад. Чакай. Съпите на левия крак. Добре. Да. Ставате. Ръчичките ви помага. Добре. Да предположим, че... Да. Но с другия крак. С дясно рамо назад. Много благодаря. Ние благодарим. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Световния ден на театъра ще отбележим с разговор за тази така дръзка, трудна, но и безкрайно възвишена професия. Отблизо актьорът Димитър Живков. Модерен прочит на патриотизма. Как една многодетна българка реши да реставрира стари паметници със собствени средства. Театър се прави с много търпение, пластичност, несигурност и вяра. Пандемията ни доказа колко сме крехки, заменими на моменти дори ненужни. Но след временния страх, хората сами потърсиха театъра и киното. Публиката поиска своите артисти и своята театрална магия. Думите са на Димитър Живков, актьорът, който наскоро зрителите на БНТ видяха в главната роля на сериала «Аз и моите жени». Иначе той е носител на Аскер за изгряваща звезда за моноспектакъла «Живак». А днес е при нас, защото е световният ден на театъра и ми е приятно да го посрещна тук при мен. Димитър Живков, здравейте! Много ми е драго. На мен също ми е много приятно. Заповядай. Благодаря. Седни при мен да те видя. Преди 10 години беше мой гост. Да. Когато беше премиерата на спектакъла «Живак», спомням си, гледахме тогава това представление, целият екип, и до ден днешен си повтаряме някои от думите, спомняме си за него, колко е важно да оставиш такава тежка дире на сцената. Как израсна ти през това време? Тези 10 години те възвисиха или слизаше и по урви надолу? Слава Богу, за тези 10 години успяхме целият екип да държим високо летвата, която си поставихме още в началото. Мисля, че спектакълът ни направи по-добри хора, което е най-важното. Спектакълът е създаден с много приятели и в тези 10 години успяхме да разширим още повече кръга от приятели, хора, които ни помагат, хора, на които ние сме помагали. Най-хубавото е, че за 10 години вече възпитаваме нова публика, поколения публика. Имам колеги, с които имам честа да играя на сцена, още като студенти са ни гледали, вече сме наравно, някои дори ги режисирам и
е много хубаво да видим наистина как нашия спектакъл оставил отпечатък и в ординарната публика, и в хора, които са в театрални артистични среди. Защото това е всъщност нещото, което зарежда всеки път, когато трябва да се кача на сцена. Да знам, че всичко това, което правя, оставя някаква следа. Особено пък в тези тежки времена, когато хората още повече имат нужда от стойностно, качествено, театрално събитие. И за нас е важно, ние бидейки на сцената, с жива публика, след тези колко над 10 месеца, мисля, че бяхме затворени. За нас е важно тая среща да бъде винаги на такова високо качество. Виж, забравих да ти кажа честит празник. Благодаря. В твое лице го казвам, а искам лицата на хиляди български актьори да се усмихнат в този момент, ако ни гледат. Честит празник на цялата гилдия, наистина. Видяхте ли в това лошо нещо, което беше пандемията, колко хубави неща изкристализираха? Ние, обикновените хора, разбрахме каква въпиваща нужда имаме от театъра. Абсолютно. Както и вие. Абсолютно. Абсолютно. От моя кръг познати, а и не само така близки познати, нямам, може би, почти нито един човек, който да не се е опитал нещо в най-тежките моменти, през интернет, през някакво заснемане, да направи нещо. Защото актьорската природа е така. Тя не може да бъде затворена, не може да бъде вързана. Но аз искам с днешния прекрасен празник да поздравя не само артистите и хората, които са така на... Не е хубаво да използвам думата фронт, но така на първите редици на сцената, а всички тези хора, които са заедно с артистите в един спектакъл. Службите, хората, които се грижат спектакъла да бъде в най-добрата си светлина. Сценични работници, осветители, озвучители, реквизитори, гардеробиери. Това са хора, които отдават не по-малко внимание и време от живота си. Такива хора за мен дори са най-точната публика в първите моменти на един спектакъл, защото те са били много дълго време в театъра, видели са всичко. Видели са го и зад камера, и пред камера, грубо казано. И винаги имат много точно око. Това са хора, наистина, без които ние не можем. И без които един спектакъл, една постановка, въобще един продукт театрален, артистичен, не може да съществува. Така че честит празник и на тях. И аплаузите са и за тях. Абсолютно. Нека знаем това. Да, ние лицата понякога обираме лаврите. Да. Но пък точно ние никога не забравяме да кажем, че зад нас стоят много хора. Не бива, да. Които не се виждат. Като каза ти, неволно изпусна думата камера. Пък знам, че за вас, театралните актьори, камерата не е на първо място, както е за нас, телевизионните водещи. Ти обаче се снима и във филм, който беше наскоро по Българската национална телевизия «Аз и моите жени», така че камерите много играеха за теб в последните месеци. Знам като че ли какво ще ми отговориш, но все пак може би тръпката къде е по-силна? На театралната сцена или на снимачната площадка? Особено след работата по сериала «Аз и моите жени» не мога да отговоря еднозначно на този въпрос. Стана ми много сладко да работя пред камера, защото това е първа такава голяма отговорна роля. За мен най-важното е, че процесът беше много приятен. Работихме много хубаво с колегите, с които снимахме. Без значение големина на ролята, се разбирахме страхотно. Процесът беше прекрасен, именно защото всички бяхме заедно, целяхме се да дадем най-доброто от себе си и в такава прекрасна обстановка, съответно, ни става много сладко да работим. Тръпката от едно представление, от една роля на живо е по-различна от работата пред камера при всички положения, но и пожелавам си да имам възможност дълго време да се занимавам еднакво и с двете, защото пък двете много зареждат едно друго и е предизвикателство винаги за актьора да може и в едното и в другото, според мен. Ти в слушалката си чух, че имаме 5 минути още, пък аз точно бях решила да ти задам въпроса за 5-годишния ти син. Да. Ако твой 5-годишен син на 15, като стане, реши да стане актьор и ти го каже, какво е най-ценното, което ще го посъветваш? Знам, че няма да го откажеш. Няма да го откажа, да. Няма да го откажа, защото аз съм минал през това нещо и помня момента, в който си казах не. Ако се откажа, ще направя голяма грешка.
ще му кажа да си следва усещанията и сърцето. Ако му харесва, ако наистина знае защо го прави, да го направи. Сега моя задача и на майка му, разбира се, понеже тя е артист, да се опитаме да му дадем така верните посоки в коловоза на изкуството, да може да разбира кое му харесва. Защото много е коварен въпрос. Какво ти харесва в тази приказка, в този монолог, в тази роля? Колкото и прост да звучи този въпрос, отговорът е много сложен. И се опасявам, че не е само и до възраст, а по-скоро до емоционална подготовка и багаж. И свето усещане, да, натрупано през годините. Я да те питам тогава, пак ще върна на аз и моите жени. На теб... Аз се признавам, че не гледах последната серия на филма. Изпуснах я просто. И сега ще си наваксам, разбира се. Но гледах целия сериал. Да. Направо големи чувства предизвикахте в мен с този филм. На теб какво ти хареса в тази роля? Или по-скоро какво те възмути? Мое задължение е да го харесвам, да го обичам този човек, да защитавам неговите избори. Аз, актьора Димитър, аз, човека Димитър, ако го срещна, не съм сигурен дали ръцете ми ще стоят мирни. А няма да му вкарам една плесница. Защото може би въпрос на възпитание, може би въпрос на светоглед, но според мен нещата, които прави, са изключително зловещи. Защото нараняват. Защото са неща, които са заради липсата на откровение и неяснота, кой си и какво искаш. Така че беше любопитно точно защото усещах много голяма съпротива срещу всичките му действия, особено от средата на сериала. Особено когато се разбра, нали, за двете дами. Това беше голямото предизвикателство пред мен, да защитавам неговите избори. В същото време пък е важно и мисля, че го постигнахме, да повдигнем въпрос. Mm-hmm. Какво е морално, какво не е морално. Честно казано, доста ме изненадоха голяма част от нещата, които чух. Много хора защитават неговите избори и казват, ма какво лошо има в това. Това всъщност е животът. Това в крайна сметка е животът, mm-hmm, разбира се, да. Най-ценното беше от една тинейджерка позната, която каза, да, ма това не е правилно. Защото така можеш да прилагаш тези принципи в живота си на всякакво ниво. Можеш да избереш да здрависеш някой, да го поздравиш, можеш да го бутнеш да по стълбите. Можеш да избереш да го засече с колата, можеш да избереш да му направиш път. Казвам, да. Вече е въпроса пак на емоционален багаж и на светоусещане. Добре, кой път ще избереш? Кой път ще избереш? Добре, обаче хората заобиколени от толкова много възможности за връзки. Всичко на един клик разстояние. Ни се струва, че всичко вече е достъпно. Някой не ни харесва, блокираме го и отиваме при следващия. Защо тогава сме толкова сами? Защо ти веднъж ми каза, най-ужасният ми страх е от бъдещето е свързан с самотата. Все по-самотни ще бъдем. Да. Защото не си даваме сметка, че е това движение, колкото и да е леко и лесно, всъщност ни обрича на много тежки последици. Защото нито един от нас вече не си дава време да се вгледа, да разбере, да проникне в дълбочина в това, което е пред очите му. И много лесно, понеже знаем, че е лесно това движение, решаваме да ползваме него, вместо да си дадем още малко време, още един шанс. Без значение дали ни наранява това, което разбираме за себе си, дали ни наранява това, което разбираме за другия. И се опасявам, че наистина тези неща водят към самота. Все повече възможности имаме да четем, а все по-малко си даваме възможност да разбираме. Да проникваме същински в нещата. Филма до голяма степен го доказва. Защото пред героя ми си справиха лесни възможности, които в един момент, изгубвайки контрола, той каза да. Ще махна това, което имам, заради едното изпускане. Но ето това движение, този лесен жест всъщност повлече огромни неприятности. И донесе много мисли на нас, зрителите, на които ние, ако се вгледаме надълбоко и си отговорим, може да си помогнем, така както този разговор може да помогне на много хора да се усмихнат този празничен за ваш ден. Честит празник още веднъж. Благодаря. И на цялата театрална гилдия. Благодаря ти много, Митко, че беше
мой гост. Уважаеми зрители, истории като следващата обикновено се разказват само около национални празници. Е, днес е световен празник и то на театъра, но ще ви срещнем с една жена, която можеше да е на някои от световните сцени, само че се върна да си живее в България и да крепи духа на хората тук, като рисува. И то какво? И то как? Изрисувала е фасадата на стадиона, на читалището, на училището в родния си град с български шевици. Вижте. Земя като една човешка длан. Но по-голяма ти не си ми нужна. Снимаме този репортаж в ден, в който е тихо. 3 март е минал отдавна и не се задава национален празник скоро. Няма заря, няма честитки. Даже има малко противоречие между това, какво си пожелахме на 3 март и какви останахме още на 4. Ние сме патриоти само на празници. 3 март можеш да го почетеш и на 4. Героите на Шипка можеш да ги почетеш на всеки един ден, в който изминеш тия 894 стъпала към свободата. Ние трябва да се научим да обичаме това, което сме. Да, обаче патриотизъм се превърна в дума венец. Вади се от скрина, слага се само по поводи и когато е изкуствен, си личи. Това казва Диана, която не смята, че е патриот. Само, че преди 6 години зарязва онази Америка с парите, с неограничените мечти и многото възможности и се връща в Елин Пелин с мъжа и трите си деца. Бяхме млади, луди, диви. Решихме, че ще... Това е един шанс да се запознаеш с друга култура, с други хора, друг начин на живот. И в един момент просто ни беше достатъчно. Вие отидохте, за да се върнете? Отидохме, за да се върнем. Никоя книга и никой не може да ти опише начина, по който се чувстваш, когато си вкъщи. Когато видиш хората, децата ти да играят с родителите ти, когато тръгват на училище, в твоята класна стая. Моя син седна на моя чин, в същата стая. Той седна на моето място, без да знае, че това е било моето място и аз се разплаках. Това са неща, които гаделичка точно това чувство, което понякога забравяме, че съществува. Това е мястото, което мисля, че насмерих себе си обратно. В малките населени места, като това, в които има едни хора, които правят и невъзможното, за да могат да съхранят традицията, да могат да приберат костюма на бабите ни и той да стои там, за да показва защо сме живи. Говорим си пред Софийското село Мусачево, пред читалището и пред нарисуваната с български шевици фасада, нарисувани по идея на Диана и от самата нея. Значи цялата философия на това нещо... Ето това е магията, тази хубава мрежа, която като я позиционираш така, си правиш погобленче цветовете, които искаш да направиш и просто го боядисваш. Това е гоблен. Реално погледнато ти шиеш на стената. Слагаш една мрежа и попълваш квадратчета по координатна система. Започваш първо с моливче, после повтаряш. Лесно като детска игра, но изключително
запомнящо се. Тоест всеки един гоблин може да дойде на стената. А откъде си видяла тази идея, защото аз за първи път от теб я виждам? От никой. Аз я сънувах. Това беше идеята, защото ако я нямах тази мрежа, трябваше да го чертаем. Всичките тези шевици, които сме рисували, са на Елисавета Йорданова. Първите шевици отиват на фасадата на училището Фелин Пелин. Диана започва да рисува там, без никога да е мечтала да прави точно това. С работа в общината, с три деца, с никакво време за себе си, тя се принуждава да стане художник, защото в противен случай фасадата на училището щеше да остане бяла. Идеята дойде в Фелин Пелин, където ни предложиха доста голяма цена за изрисуването на едно училище. И там дойде идеята как можем да спестим някой друг лев, защото малките общини им е трудно. Как можем да спестим нещо и така се получи. То просто си дойде от себе си. Тогава, когато от общината ни донесоха скелето, аз го погледнах и казах, ама аз толкова ме е страх, нали? Имам този ужасяващ страх от височини, където всичко почва да ти трепери, като се качваш нагоре. Треперехме, но никога няма да забравя какъв студ беше. Рисувахме на студ, нали, и се моляхме да не ни замръзнат боите. Хората започнаха да ме питат, а нашето училище кога? А нашето читалище? А ти сега защо не вземем да се съберем, да направим нещо и при нас? Училището и вътре, и вън. Стадионът, сгоблени от капачки, читалището в Нови Хан, читалището в Мосачево, на разноските на своето лично време и без да получава каквито и да е пари. Това гаделичкащо чувство, че можеш да събереш една група деца и други такива чудаци, които могат да направят нещо хубаво, е страхотно. Много е важно някой да повярва в лудостта ти. Българския фолклор не стои в раклата на баба, а той се променя и няма нищо по-хубаво от това да му дадеш тази съвременна нотка на развитие и да направиш нещо ново. Да, ще има този процент, който ще каже, я пък я тая, нали, на каква се прави. Но това никога не е дело на един човек. Лудите никога не са сами. Винаги намират свои луди, които са същите мечтатели като тях. И е много хубаво, когато дойде някой пред теб, защото те вижда, че рисуваш и казва, следващия път аз ще ти помагам. И държи на думата си, като те види, че има следващ път, идва до тебе и казва, хайде, дай, кажи ми какво да направи. Диана не може да бъде сбъркана. Дон Кихот в женски образ и сегашно време. Казва ми с усмивка и даже с възхищение, че трябва да си луд, за да избереш да рисуваш по чужди фасади, вместо да се грижиш за собствената си градина. Аз бих отговорила лудите те да са живи. Защото във всеки един от нас има тази лудост и тя ни прави такива, каквито сме. Ако тази лудост се впрегне в подходящия начин, света би бил различен. Лошото е, че понякога толкова сме заети в вглеждане на кривичките на другия и забравяме, че сме най-големия пример за децата си. Ако искаме да постигнем нещо, ние не трябва да ги възпитаваме. Те виждат как се плюем, как се караме, как се държим лошо, как не поздравяваме един друг. Те виждат всичко това и просто го повтарят. Ако си представим, че българския народ са една детска градина и всички ние сме едни дечица в различни групи в градината, няма абсолютно никакъв смисъл всеки да взима топката и да я дърпа към себе си, за да играе с нея. Ако я вземем и я сложим по средата, всички можем да играем заедно. Кажи ни какво държиш? Държа две много скъпи неща за мен. Това е един подарък от 4-годишния ми син,
в детската градина в Щатите е изработен, а другото е до сърцето стои един магнит. Дела трябва да не думи. Да, така е. Този тип, те не са и клишета. Това са толкова пъти ги повтаряме, че забравяме наистина какво представляват тези думи. Без да осъзнаваме, че ако всеки един от нас направи най-малко усилие да промени света, в който живее, то той ще бъде много по-уютен и много по-красив. Не трябва да забравяме, че светът е едно голямо село, което се променя всеки изминат ден. Диди вече има план за следващата промяна. И сега, понеже обещах на кмета на населеното място и на читалището, че ще им изрисувам и другата стена, съм събрала едни такива момичета и момчета, които ще ми помогнат. И това е следващия ни проект, реално погледнато, което ще работим в момента, в който се затопли малко времето. И с удоволствие ще хвана ръчичката на някой мъничък мечтател и ще му покажа как се прави това. Как се прави патриотизъм? Не с бои, не с трибагреник, даже не с възпитателни думи. Рецептата си остава строго индивидуална, но от Диди виждаме поне една сигурна съставка – действие. В най-тихите дни, в които никой нищо не честити. Целият свят можем да изрисуваме. Скоро в отблизо ще видите пеене на високо от село Сатовча, нематериално културно наследство, което прославя България по света. Могат ли стюардесите да бъдат заменени от роботи? В столетниците на България елегантният и ексцентричен дядо Борис от Пловдив, който с лекота написа своята седма книга. Гледайте ни всяка неделя, точно в 11. Това беше всичко по-важно от седмицата, уважаеми зрители. Събрахме го в историите, които ви разказахме отблизо. Ако вие имате за разказване, пишете ни или ни изпратете видео с ваше мнение или възмущение, или просто с въздушна целувка. На разположение сме почти денонощно в социалните мрежи. Във Facebook напишете отблизо с Мира и ще се явя моментално пред очите ви. В Instagram и само Мира Добрева е достатъчно, за да чуя всичките ви размисли и страсти. Наживо ще се видим отново идната неделя, точно в 11.